Спестете време и пари с PayTax. Знаете ли, че можете да намалите данъците си напълно законно, ако сте направили дарения, имате ипотечен кредит, деца, доброволни осигуровки или сте използвали безкасови плащания, може да имате право на данъчно облекчение. Как да го получите? Вместо да губите време в проучване и попълване на сложни формуляри, PayTax ще се погрижи за всичко. Как работи? Първо, избирате облекчението, което ви е необходимо от нашата платформа. Второ, получавате имейл с инструкции и списък с необходимите документи. Трето, изпращате ни документите, а ако имате нужда от съдействие, ние ще ви помогнем. И на последно място, ние подаваме вашата декларация, за да получите облекчението бързо и без грешка. Не изпускайте възможността да спестите пари. Разгледайте нашите услуги и подайте своето данъчно облекчение лесно и сигурно с PayTax.